Природата за мен е един от моите вдъхновители. Много често се случва, когато зациклиш върху някоя роля или върху някой текст, хващаш колелото и ето Витоша, съвсем близко. Отиваш там и се отделяш и ти става хубаво. И естествено, веднага почват да идват някакви идеи, някакви хубави хрумки, които после визуализираш на сцената.